За да постигнеш целите си, ти трябва план. За щастие, имаме такъв. Представяме ти систематичен инвестиционен план от ОББ. С него всеки месец внасяш малка сума и така събираш средства за по-голяма цел. Образование, пътуване, голяма покупка или просто спокоен живот, като се пенсионираш. И не, няма нужда да плащаш големи вноски. Колко пари внасяш всеки месец, зависи само от теб. Ти избираш и на коя дата да правиш плащането всеки месец. И можеш да я промениш по всяко време. След като внесеш избраната от теб сума, придобиваш дялове в избрани от теб взаимни фондове. Така имаш достъп до пазари от цял свят, които е трудно да достигнеш сам. Звучи сложно, но всъщност е съвсем просто. Фондовете са сбор от акции, облигации и други финансови инструменти, в които можеш да влагаш дългосрочно и парите ти да работят за теб. Ако не си сигурен кой фонд е подходящ за теб, финансовите експерти от ОББ са винаги насреща да те ориентират и да ти помогнат да управляваш внесената сума. Така спестяваш време, докато опитни професионалисти управляват парите ти според утвърдена инвестиционна политика. Колкото по-дълго време заделяш, толкова по-голяма сума можеш да натрупаш с помощта на систематичен инвестиционен план. Има и препоръчителен период за инвестиране, за да може планът ти да се представи според очакванията. След това можеш да изтеглиш парите си и да ги използваш, за да постигнеш целта си. Да, толкова е просто. За да заявиш систематичен инвестиционен план, просто отвори ОББ Mobile или заповядай в близкия клон на ОББ.